съм Ванката през БГ. Днес ще играем с моята сестра Ели Ангелова БГ на Да. Skywars. И Да. влизаме в Майнкрафт в Skywars. Обаче, не става нещо с Майнкрафт. Много тежки. Така, хора, както каза Ванката Плейс БГ, аз съм Ели Ангелова. Аз ще го спра на пауза, че ме заби. Един момент. Ванката Плейс БГ на Майнкрафт и затова. И така, вече е добре. Влизаме. Оля, аз влязох. О, дали сме влизали? Да видим. Да, ето, видяхте. Чакай. Пак и този вирус. Ето това. Добре, газов. Идвай тука. Тука. 3, 2, 1. Един друг. Дай, не. Не сме един до друг. Един до друг сме. Какво? Това съм аз. Ето виж. О, имаме още 7 минути. 4, 3, 2, 1. Давай! О, защото аз го мразя тоя. Тук има само 2 честа. О, Обаче почнах добре. Чак сега, тук има само един чест. Що така На е? дървото има един. Да, обаче О, а що не взех стрелите? Даха повече от 2 стрели. аз ще Бяха има 10 само стрели. един. Можеш. Спра сега. Нека поко да се лъжа, май се насочи към мен. Нямам батушки. Не, аз Ще нямам. става тук мечо. Тук. Не! То се заради от Не. ужасните. Компас. Идвам към тебе. Чули? Да. Лад, ма не също това. Почти тук няма хора, само 3 сме, бай. Така ли? Ми, Не, от тази страна. не. 4, бабай. От твоята страна. Да, бе, то дали е сутрин сега и затова. Извинете. Беше възглавницата. Възглавницата много скър. Добре, насочвам. Оле, не, това е проблем. Свършиха ми купчета. Не, аз ще се върна да си взема още. Не дадеш паднеш. Ама аз папа. Не на квадрата, не. Аз имам само 3 купчета. Нямам някакъв трети чест. Бас, тъпя сървър. Тъп ми. Това аз имам само един чест. Ти какво си мислиш? Чай някакъв май се насочва към Два са. мен. Всеки има по 2 честа. Оле, някакъв се насочва към мен. Тут педал. Стреляй. Добре, аз сега имам само си направя вече. 3 минути сме направили. Чакай. Аз мога още едно. Добре. Бързо! То сутринта е много гадно. На телефона ми има някакъв бък, че не мога да стрелям с лък. Не мога да стрелям с лък тук на Skywars. И А аз, другите могат. Как така? и аз така. Защото те май са на компютър за това. Да, ма това е Pocket Edition. Да знам. Виж, аз съм ти направила малко купчета. Свършиха ли? Да. Но така имаш само един чувство. Тук би трябвало да има още един. Оле, при теб даже само един наистина. Добре, ти имаш ли купчета? Не. Защото съм Ами, много гаден слаба, Skywars. какво да правя? Най-гадният Skywars. Да се махнем ли? Не.
Няма да... Ако видиш чест, ми го даваш на мен. Защото аз съм почти слаба. Добре. Ма какво правиш тук? Дух не съм. Ау! Нека че. Защо пък? Ми Как си е? пръчиш. Добре, сега гледаме тук. О, някакъв идва! Някакъв идва! Ау! Педерас. А, Фак! Майката ще идва. не! Педерас, педерас! Ще бъда! Ей, той падна! Поне ма гледай! Ама то... Май го. Но... Оле, това какво е тука? Не знам, някакво тъпо. Все едно, гледай ме. Къде си е? What the fuck? Нямам някъде да отидем. Виж, ела до тука. Добре, ще дойдам на центъра. Аз един път бях победил там. Т.е. бях загубил там. Ти къде си е? Ето там, ето ма. Добре сега. What? Къде ми е Виждаш ли дървото? Аз дух ли съм? Да, дух си. Аз не мога да видя. Ще убия! Не мога. Абе, ще гледам. Тък дух мръшен. Другите духове виждат ли ма? Не. Дай да видя аз какво има там. Аз за кой път? За първи път идвам на това ниво. И за какво има в тези често не мога да видя. Да ти кажа, аз въобще не се възхищавам на тези нива. Моля What те, the че fuck, опадне. малко падна. Внимай. Дука му често, ама както гледам, никой няма по средата. Как се самоубиваш, пръдно. Седно. Леле, ма на мен няма ми стигне тук. Тук има ли чест въобще? Тук има чест. Я къде? Ма че... Къде си? Това съм аз. Да, това съм аз. Щупи това! Не можеш. Ама ти щупи това! Тук е. О, Така следвай ма. Ей тук. върно е, тук има някакъв мост. Айде, следвай ма. Какво ли има там да има купчета да оцелея? Аз не знам какво има. Ето. Да бе! Ябълки. За ком докара за кома докара тука? Добре, тяга сега. Ти нямаш купчета. За да отидеш така. Имам. Висо. Имам. Добре. Няма да говоря. На тях не съм приятел вече. Как така имам номера, като го изтрих? Да, седно. Добре, айде. Айде, бе! Чакай бе, че аз тук трябва да събера още малко дърво, че аз имам супер малкото. Ти обра ли моето дърво? То ще не е паднало. Не знам. Съм имала често. Ти пък как не си го забелязал? Ама това... Ма това е моето. Не! Наистина ли? Що имам само един чест? Дай ви да... Добре, Вижте! мисля, че вече съм подготвен. Добре, аз съм акъл. Средата. Давай, гледай мале. Се го много. И сега тази игра е единствена. Единствена, защото то вече станаха 9 минути и половина. Ето да. Не мога да е. What the fuck е? Бъга на Майнкрафт. Удрям те. Значи ще умреш. Ма
че вече си мъртва. Какво Ето ма говориш, бе? тук, в средата. То клип ще го Явно се си постарая. победил. Не съм. Има още един човек или не? Дай аз да разгледам малко. Не, аз вече. Какво е това? Аре, аз съм дух. Да имаше дет матч. Ами явно си победил. Извинете, че прекъснахме клипа, само че един наш Не, нищо. Добре. Нищо. Извинете, че един от нашите семейства влезе в стаята. Добре. Долу има ли нещо? What the fuck? Какво е това? Какво? Нещо съм махнала, нищо. Добре, хора, извинете, без да исках го спрях. Ба, това не пречи. Какво има там, бе? О, Ма, къде? отварям! Юпи, отварям! Някъде? Аз май го видях. Да, видях го. Его. Виж тук отварям. Его наша. Това е за пъча. Джо. Я? Където? Его там. Аре, аз ще съм набил. Нещастно. Ти къде си? Ма той изчезна. А не, его там. Циганин! Какво е това тъпо облекло, е? Дай да гледам. Какъв си ти, бе? Нинджа мръс надолу. Аре, бе. Махни се от тука. Аз съм гост 300. Оле, той ще взима моя чест. Чиле, аз съм Но грабил той... всичко. Но той е на моята земя. Ма какво си ограбил? Какво ограби то наше, бе? Толкова ми огръва. Урани, чест. Какво ме провери вътре? Не мога. Ще отидеш да го убиеш. Ти нямаш мечове, как се излагаш? Щастни. Тръга по нашия път. Джо. Тя отива на моята земя, виж какъв е циганин. Аз Аз отивам към него. Аз пък имам само един чест. Ти какво си мислиш? Аз съм го грабила тук. Ако намериш втори, какво ще стане? Ще умреш. Да. Ами аз съм мъртва. Имам предвид, че ще го ограби целя. И сягам към него. Това му видя. Някакъв циганин с червени очи. То съм убит! Победител! И това беше, хора. Аре, чао!